Представи си пътешествие, което започва сред футуристичния блясък на Сингапур, продължава през дивата и свободна Австралия и завършва в сърцето на Тихия океан, на остров Фиджи, където времето просто спира. В Сингапур ще се потопиш в свят на архитектурни чудеса, небостъргачи и градини, които светят като сънища. След това Австралия, от операта в Сидни и величествения Харбър Бридж до дивата природа на сините планини и Златния бряг. А финалът – райската тишина на Фиджи, лазурно море, бели плажове и усмивки, които ще помниш завинаги. Това е приключение на 3 континента, съчетание от култура, природа и пълен релакс. С Exotic Holiday всичко е организирано за теб. Самолетни билети, хотели, трансфери и екскурзоводи. 3 свята, едно пътуване на цена от 6465 евро. Готов ли си да преживееш това, което другите само мечтаят?